тонове хартия, документи, редове. Редове, зад които стоят реални човешки съдби. Историята на една война, или по-скоро животът след нея. Мы приехали в Болгарию 5 марта 22 года. Это было воскресенье, я очень хорошо помню. Я с детьми и моя сестра с детьми. Почему вы приехали? Мы очень испугались. Первое, что было, это такой животный испуг. Во-первых, наши мужья нас отправили с детьми, потому что тоже испытывали такой же испуг. И мы думали, что мы взрослые и думающие люди, а на самом деле нас очень легко испугать, как матерей, как людей, которые боятся за свою жизнь. Я принимала сложное решение, когда уезжала, потому что старшего моего сына, которому было на тот момент 22 года, я должна была оставить в Украине. Я должна была разделить детей, и для меня это было прям невыносимое. Вот это было невыносимое решение. Одного мальчика оставить в воюющей стране, чтобы спасти другого маленького мальчика. Погибна най-хубавия друг на моя мъж. И тава загуба много ме убива. Моите братя двоюродни и моя племенник на фронт. Племенник за голяма радост върнат уже оттам, но моя брат още там. Дорога была забита. Проезжать было очень сложно, потому что караваны машин не останавливались. Было очень много людей. И люди с детьми, все были с детьми. И видеть такое количество женщин с детьми, мы никогда не видели в своей жизни, только в фильмах про фашистов. Пуснах телевизора и видях едни кадри, които първоначално беше част от новинарския поток и изведнъж започнах да плача. Беше супер импулсивно и не ми отне повече от половин час да реша че трябва нещо да направя и на 3 март, националния ни празник, много добре си спомням, отидах в спортна зала, тъй като знаех във Варна, защото чух, че там ще се събират хора, които искат да помогнат на бежанците от Украйна. В момента, в който започнах да чета за войната и най-вече това, че е в Украйна, тъй като имам много приятели безарабски българи, много пъти съм била в Украйна и не можех да остана без да се включа по някакъв начин. Разбрах за откриването на бежанския център в спортна зала и в момента, в който се откри, не си спомням дали беше 3 или 4 март, отидах в спортна зала. В момента, в който видиш на място толкова огромно количество майки с деца и техните емоции и начина, по който са облечени и какво носят, те държат по една торбичка със себе си и това е всъщност всичко, което носят. В началото ми беше много трудно, защото не можех да се сдържа да не плача. Помощта идваше с камиони. И за жалост толкова беше голяма нуждата сред хилядите бежанци, които пристигаха, че тези камиони се раздаваха за ден, максимум 2.
Това, което много ми се искаше да направя тогава, е да мога да прегърна всеки един човек, който влизаше в центъра. Беше физически невъзможно. Искаше ми се всеки един от тях да получи отношението, персоналното, но тъй като ставаше въпрос за много хора и на моменти като че ли се отнасяхме като група хора, които трябва да бъдат настанени някъде, а всеки един имаше своята съдба, своята драма и имаше нужда от личен подход. Energy е енергията на няколко доброволеца от бежанския център, които решихме, че след като преживяхме всичко това, което преживяхме, трябва да продължим по някакъв начин и не само в спортна зала. Energy е желанието ни да помагаме на тези майки с деца, които видяхме в спортна зала, на истински нуждаещите се, на тези, които нямат нищо със себе си, нямат никакви средства, на тези, които пристигаха от области и знаят, че те не могат да се върнат назад. Вот, я услышала о программе, которая в Болгарии в тот момент существовала, о приеме в отелях. Нас поселили на Золотых Песках, в отеле «Мелия». И мы остались здесь, в Варне. Прекрасный город. Когда мы приехали в Варну, не было первой мысли искать работу, потому что мы думали, что мы здесь на очень короткий срок. Мы оставались на связи со своими работами на месте, старались что-то делать онлайн, пытались научить своих детей, чтобы они не пропустили школу, занимались с ними, осматривались вокруг, знакомились с людьми, потому что нас встретили очень хорошо, и мы хотели отблагодарить их. След като тези хора успяха да се установят, те вече имаха последващите си нужди. А това да се интегрират и да се чувстват спокойни, след като вече имат покрив на главата си, означаваше да им бъде помогнато да учат, да знаят къде се намират, децата им да са спокойни и да са някъде, където могат да се чувстват на защитено място. Energy всъщност направи така, че да има едно място, в което децата да могат да вървят напред. Това, че всички ние от Energy произлизаме от бежанския център, от спортна зала и те са видяли с каква енергия и с какъв хъс и как помагаме на тези бежанци, това според мен ни помогна да толкова бързо да постигнем един страхотен успех, според мен, защото всъщност ние, като неправителствена организация, сме единственият партньор на Върховния комисариат за бежанците във Варна. Единственият. Всички останали са софийски представителства или от други градове. Разработихме наш проект, който се казва Интегрико. Изключително се радваме за това име, защото всъщност Център Интегрико, както и самия проект, са същността на това, което искаме да направим и на цялата помощ, която искаме да предоставим на бежанците в сектор образование. Тоест, ние не само занимаваме техните деца,
Не само техните деца се социализират в защитено място, какъвто е нашия център. Техните деца се развиват при нас. Техните деца се подготвят за първи клас. Те получават психологическа помощ, която е изключително важна за тях, особено в ранното детско развитие. Но разбира се и за по-големите деца, които вече за първи път влизат в българската образователна система. За тях също тази помощ е изключително важна, тъй като те трябва да намерят начин, по който да могат да се впишат в българското общество. Когда время затягивалось все больше и больше, я очень люблю работать. Не могу дома сидеть. Несмотря на детей, мне хочется работать. И когда я нашла работу в центре Интегрика учителем, меня это очень вдохновило и помогло мне дальше двигаться и справляться с той стрессовой ситуацией, в которой я находилась. И продолжает помогать справляться и сейчас. Потому что у меня есть возможность отдать кому-то все лучшее, что у меня есть. Я не знаю, сколько у меня этого есть, но все лучшее хочется отдать. Я думала, что в Болгарии без знания языка я смогу найти только низкоквалифицированный труд физически. В целом я была готова к этому. На кухне или в отеле. Я знала, что мне это будет очень тяжело, я никогда не работала руками, но если бы пришлось, я бы это делала, чтобы содержать себя и ребенка. Но я включила ум, да, и пробовала искать все-таки что-то близкое к специальности. Преподаватель, психолог, я была готова быть няней с детками. И мне попалось объявление детского центра, Ружи в частности, где я увидела, что требуются психологи для работы с украинскими детками, не надо знания языка. Я написала письмо, резюме, ответила на анкету и была просто счастлива, когда Ружа приняла меня. Это был прям большой шанс на то, чтобы жить в новой стране и жить достойно. Мы работаем с детьми, которые начали заниматься в болгарских школах, которые начали интеграцию сложную в болгарское общество. Мы помогаем им готовить домашние задания и учить болгарский язык. По всем основным предметам ребенок приходит к нам, и мы полностью ему по всем темам помогаем. Винаги записвахме съществителното от кой род е и как е формата в множествено число. Казахме, че това е изключително важно в български език да се знае. Силната съпричастност към съдбата на този народ, който се превърна в страдалец, ме принуди да дам своя принос. Това, което аз мога като преподавател, да им помогна да се впишат в българското общество с един кратък курс, който нарекохме запознанство с български език. Бяха около 20 часа, имаше страшно много желаещи. Приеха го изключително емоционално, изключително така със желание си включиха и се радвам, че накрая получих цветя и благодарности от украинските бежанци. Имахме 4 групи през лятото, в които бяхме включили деца и възрастни според тяхната възраст. Възрастови групи оформихме. От 7 до 9 години бяха първата група, от 9 до 11 втората, третата от 12 до 14-15, тинейджери, 16 даже, и четвъртата група бяха повечето присъстващи възрастни, техните родители, които много желаеха по същата система да учат езика. И аз съм много щастлива, че ето деца като Дария, като Алена идват и казват: нашите учителки в училище ни хвалят, че ние знаем добре български език. Благодарение на нашата школа достигнахме това.
децата, освен да могат при нас да получават подкрепата в нашия център, те участват в различни скаутски събития и могат да разглеждат природата и България от един друг ъгъл. И най-вече съответно да се интегрират с други български деца на тяхната възраст. Я была очень рада шансу, когда услышала о скаутской организации, готовой принять украинского ребенка. И кроме того, это бесплатно, это спонсируется, я так понимаю, ЮНИСЕФ. Да? Сильно не вникала. Но это восхитительная возможность, потому что у меня мальчик, и он сейчас живет без мужчины, без отца. И точно, кроме моей любви, вот это вот погладить по голове, по коленке, ему нужны какие-то прям такие серьезные мужские испытания. Пойти в поход, в гору, поставить палатку, зажечь костер, побыть без мамы, немножко оторваться от мамы, потому что возраст уже такой, что от мамы немножко пора отрываться. А как это ему организовать, я не очень понимала. Поэтому, когда я услышала, что есть такие чудесные люди, скауты, которые готовы взять ребенка и прекрасно с ним заниматься, я счастлива этой возможности. Я на все мероприятия скаутские его отдаю. Лев – домашний ребенок. Ему поначалу было сложновато. Он мне рассказывал, что он там устал идти в гору. И я ему спрашиваю: тебе понравилось? Он говорит: да, но можно я больше не пойду? Я говорю: нет, придется идти, потому что мужчина должен уметь что-то там такое, спасти свою женщину в лесу. Вот. Поэтому я очень рада тому, что есть такое движение. И Лев сейчас втянулся и ходит с удовольствием. В Energy се осъществява реална интеграция. И докато всички в Интегрико мечтаят, ние ще сме до тях и ще им помагаме. Я Паша, мне 5 лет. И я хочу стать блогером. Аз много се надявам, че децата след 20 години ще пораснат в добри хора. Това ми е главната мечта. Те да бъдат отговорни към себе си и към света. Независимости от това къде ще бъдат. В Украина, в България или в Норвегия. Да се чувстват добре. Меня Юля зовут. Я хочу в 5 лет стать полицейским. После 7 класса пошел в морскую гимназию в Аспарухово, а потом военно-морское училище, высшее военно-морское училище здесь, в Варне, и мне он видится капитаном. Мне хочется, чтобы он был капитаном корабля, высокий, красивый и в этой, как ее, военной форме, боже, это много прекрасно. Меня зовут Артем, мне 4 лет, но скоро будет 5, и я хочу стать капитаном. Я мечтаю вырастить детей, отдать их в капитаны и жить прекрасно в квартире, маленькой квартире с глеткой на Моретто, гулять к морю по утрам, пить чай, а по вечерам белое вино на террасе, а в перерывах между чаем и вином немножко работать. Меня зовут Вика. Мне будет скоро 5 лет, пока 4. Я сейчас хожу на акробатику и хочу стать акробаткой. Това, което бих си пожелала първо към хората, които идват при нас, е да ги видят съвсем интегрирани, макар че тази дума някак си стои сухо, но да виждам как те самите развиват бизнес, живеят все по-на удобни места, не там, където ги е принудила съдбата. Децата им продължават в университети, след като са минали в нашите училища. Когато приключи войната, те се прибират, но с едно усещане за добавена стойност. Те вече знаят дори още един език. От нас са вземали най-доброто, на което сме могли да ги научим. За нас като сдружение
опита, който трупаме сега, да можем да го разширим и да започнем да помагаме на все повече хора. Меня зовут Миша. Я хочу стать футболистом. Мне 6 лет. Пожелавам на Energy тази енергия, с която започнахме в началото, да не пресъхва. Да не умира нашето желание да помагаме като доброволци. Защото тук не става въпрос за работа. Тук става въпрос за каузи. И пожелавам на всички, както на нас от Energy, така и на целия екип от Integrico, да не губи тази емоция, да не губи тази надежда да помагаме и да подкрепяме бежанците, независимо от тяхната националност.